Вие бихте ли искали да споделите мнение за телевизията или препоръки, ако имате? Да, не, просто в момента, нали, всичкото е идеално. Просто нещата стоят реално, нали. Гледа на телевизия 15-16 години вече, други редовен абонат, нали, там. Просто нещата така стоят, че не се е налагало да има някакви проблеми да търся, нали, телевизията. Когато има, нали, някаква лоша връзка, те нещата са фактически извън контрола на Видеосат, не са фактически в обхвата. Това е, нали, на националната телевизия, нали, на регулаторите. Просто в момента така, нали, когато ситуацията нали, е неподходяща, нали, грамотевици, нали, такова, изключва телевизора. То като изгори телевизора, то значи нещата не са в телевизия Видеосат, разбираш ли? Просто нещата са извън, те са в кулата, много хора, но до сега всичко е възможно, е правилно, нали, както да се движат нещата. Добре, благодаря.